Господи, ние се заполяваме страшно много и много се радваме, че сме поканали да свирим тук на Хижан Барица на фестивала на Боровинките! Аплодисменти за тях! Ядохте ли Боровинки? Не разбрах. Чакай малко, какво? И кога, откъде ги намерихте Боровинки? Аз всичките да ги бера с някакви червените, не са готови. Къде ги намерихте Боровинки? Да, не ви правя баба сладко, а? От миналата година не ми казвате да. Окей, друга тема. Това е последната ни парче за тази вечер. Казва се Sugar Daddy, предстоящия сингъл от нашия албум. Надявам се да ви хареса. С нас беше от Вълт Бюти Сили с Бан Борот и се надявам да се срещам отново на красиво местенце като това.
Someone told me. Yes! Do you want more? Yeah! Is that as loud as you can be? Yeah! No! Come on, I want to hear everybody scream. Yeah! All right, for that, we'll give you one. Mas tu que emociona, véi. No, yes, no! Vim na UPT. Okay, this is pretty funny.